Това е видеоръководство за работа с металутърсач Relic Striker на фирмата Detech. Той е работи на 4,8 кГц и е практически един от най-дълбоките VLF металутърсачи, които се предлагат на пазара. Работи на ниски частоти и оттам на по-бавен ход вади голяма дълбочина на по-големи метали. Но а, хубавото е, че освен огромните сонди, нали, защото освен 45 см сонда, може да го вземете и с Окомплектован с 54 см двойно 10 сонда, може да го вземете и с 33 см Ultimate, като по този начин апарата да бъде и перфектен монетар. Като всеки уважаващ себе си металтърсач, който е тип релик, т.е. за по-сериозно професионално търсене, и Relic Striker има основните контроли за работа, които един търсач може да ползва, а именно ръчен, автоматичен грунт баланс и други неща, за които ще стане дома. Металтърсачът идва окомплектован с акумулаторни батерии, които са с много милиампер часове, 6 броя, 1,2 волта, когато са речарджбал, и 1,5, когато са алкални. Ако, ако се използват а, а, някакви допълнителни батерии, обръщам внимание, че трябва да бъдат с добро качество, защото този металтърсач има и бустер, Тоест, увеличител на дълбочината, за който ще стане дума малко по-късно. Апарата има един стандартен жак. Ето в случая аз един предавател. Штракваме го тук и вече той започва да работи. Бежичен предавател ползвам в случай. Вие може да си използвате нормални а, слушалки. Апарата се включва от това копче. онов. След като се включи, той издава звук и сигнализира, че работи. Тези две копчета се използват за контрол на звуковия прак и ръчния грунт, само в случай, че сме на All Metal, режим All Metal за звуков прак и Manual грунт за грунт баланс. Това ще стане дума след малко. От тази част на Metal Търсача са ви контролите свързани с основната му работа. А именно, когато искате веднага да започнете работите без много да сте чели, запомнете, че трябва да включите всички копченца в посока на червения надпис. Дискриминация, автоматичен грунт, ниска а, изключен бустер, а, просто дискриминация, напукане и а, висок тон. В този случай единствените неща, които ще трябва да контролирате, това са чувствителността, колкото може повече, но съответно нали, да има някакъв нормален режим на работа. И ниво на дискриминация. Като, ако искате да хващате по-дълбоки сигнали, може да го оставите на релик. Coins е категорията за дискриминация, която не се препоръчва да се увеличава нагоре дискриминация, защото ще започнете да загубвате някои дълбоки цветни сигнали в минерализирани почви. Тоест, Примерно, може да го сложите на релик. Но ако има много буклоци и искате по-добра дискриминация, съответно може да дигнете дискриминация. Това е ниво на дискриминация. Когато искате да сте с нулева дискриминация, включвате на ниво нъгет. Сега, това е чувствителността, за която стана дума. Пробвате да работите на максимална чувствителност, но в някакви разумни граници да не започне да издава прекалено много сигнали, ако има наблизо смущения, защото толкова огромна сонда, каквато е 54 см, може да хваща най-различни смущения. На следващ етап може да включите с това копче и допълнителния бустер. Хай! В този случай увеличавате дълбочината на апарата, защото сте включили а, дълбочинния бустер. Ако искате, ако имате някакви смущения, може да направите опит за лека смяна на частотата с цел да избягате някакви смущения. Било то и от друг металотърсач, който е на същите или подобни килохерци. За тези две копчета. Ако искате да работите в най-дълбокия режим, All Metal, без дискриминация, тогава го включвате на All Metal, минавате на ръчен грунт и забележете, връщаме се на това меню. В този случай, металотърсачът вече ще има работещ звуков прак и това копче ще определя а, а, че сте в ръчен грунт баланс. Как става ръчен грунт баланс? Първо, когато сте на метал, си фащате един звуков прак. В случая, примерно, леко да жужи апарат. Ето ви го тук. Това може да е на различни места, зависимост от конкретните условия. След което трябва да направите ръчен грунт баланс. След натискане на копчето, трябва да започнете да въртите а, нали, а, многооборотно потенциометъра, и да напомпвате спрямо земята. В един момент ще успеете да направите балансирането по такъв начин, че сондата, движението и надолу, или предвижението и нагоре, да не издава звук. Винаги с толкова голяма сонда и включен бустер, апарата е нормално да, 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 да издава звук подобен на този, дори и малко по-висок. В случай, че има много смущения, може да намалите звуковия прак и чувствителността. И правете разлика, че звуковия прак и чувствителността са две различни неща. Звуковия прак ще ви работи, ако сте ново метал. Ето един друг вариант на работа. Примерно, решавате да работите в режим дискриминация, за да разделяте металите, за да различавате черния от цветния метал. Включвате копчето за а, миксет. Т.е. да имате черно боботене, а, боботене на черните сигнали и на цветните по-висок тон. Минавате на manual грунт, за да може да ви а, за, за да може да си направите ръчно грунда, за да сте максимално дълбок и в същото време сте на дискриминация, като вече от тук може да контролирате а, нивото на дискриминация на апарата. Това е общо взето а, начина на работа с Relic Striker и пак обръщаме внимание. Ако сте начинаещ, искате веднага да стартирате, включвате всички тези червени, а, да, да, тези копчета на а, червените стойности, слагате някаква чувствителност, която ви е подходяща. Примерно в случая тук няма много смущение, има много да увеличено, на някои места може да е по-малка чувствителността и... Нагласите ниво на дискриминация. Нали, примерно, е или Релик, нали, вие подходящия начин. И това е. Общо, това е начина на работа а, с методотърсача релик трейкер.